Опа! На живо предаваме. Тук тъмън си снимах клипче и тия са преснаха. Светомир Цонев! Айде от Светомир Цонев, кабак айде! Здравейте на всички, добре дошли в моя YouTube канал. Все още обаче не знам в кой канал ще се отрази това, понеже започвам едно ново начинание, започвам нещо ново, понеже съм музикант и пътувам доста обстойно от една година, основно в София околностите, Северозападна България околностите, Пловдив, Пазарджик и околностите. Решил съм да започна да отразявам пътуванията и ангажиментите, доколкото позволява обстановката. И общо взето това е. Днес бях в Цибовчарк, така че оставете на линия и така, на който му е интересно, да се абонира за канала, един палец нагоре, един коментар за стимул и общо взето това е за сега. Другото, което е, мисля и една автомивка да направя на колата, защото е малко мръсничка, нали? Тук да я поизчистим и стъклото съответно, въпреки че тук на екрана не се вижда, но че е неясно, но след малко като тръгнем ще видим. Сега да тръгваме, защото почти не остана време. Аз правя сметка малко по-рано да отида, да се полюбувам на язовир Батак и така. Така, след известните количества настройки, които направих и троби тук, аз съм готов да тръгвам. Аз ако тръгна след 5, ще фана и движението. Трафика. Леко вечерня. И няма да стигна долу-горе по това време, което искам, но може ще видим сега. Опа! На живо предаваме. Тук тъмън си снимах клипче и тия са преснаха. Така е. Юрен бац! Не препоръчвам на никой да пътува в която и да е от двете посоки, точно в тази част. Като падне сняг, става нещо страшно. Няма излизане от тапа поне 1, 2, 3 часа, докато, даже и повече, докато не разчистят тировете. И включваме се от забойчетата. И мисля, че много бързо също стана прехода от равното към завойчетата. Даже сега ще има малко повече завойчета. Ето е тесна линейката, дава и така ми искаше да я фана. Тя беше в обратната посока. И така. Еми, ще се видим там, до тогава ще возя с мене по завойчетата. На забързен кадър.
стига значи за по 100 метра. Да е позволено изпреварването и оправи се. Може никой не няма, там ама вече не ми се разкова. Как да стане? Как да стане? В такъв случай не е много хубаво да се силиш, че не, пръскачки, тракторчета, няма яда. И сега, докато се пътувам в тази Телилейска горичка, между другото скоро пристигаме, се поразмислих, че хубава беседка, ама този контейнер всичко разваля. Се позамислих за име на този влог, който правя в момента, или по-скоро на канала, или не знам, ще видим едно от двете. Ще го кръстя Guided Travel! Така, вече може да заповяда ти на guidedtravel.com. Чак .com няма да е, но така се казва Guided Travel. Ето тук си харесах мястото за отдих. Хорицата се викат по конете. Право е нещо брутално тук. Спокойно, тихо. Много добре. Ето ви го язовира. И след малко имам и ангажимент. И за съжаление трябва да си ходя, но все пак това не ми пречи да дойда и да видя какво е то. Много е красиво, много. Не мога да я опиша. По принцип това нещо, което го снимам в момента на видеото, няма абсолютно нищо общо с това, което виждат очите ми. Особено с тия коне, които бяха преди малко. Опа, пръчето се видя. Още един път. И така. Да отиваме към ангажимента, освен. И така. Тук между другото си е перфектно за отдих. Хората са си на риба. И аз гледам да съм тих. Нещо да не им разваля. И така, айде да оставаме за сега. Ние сме тук и трябва само да се привлечем. Светомир Цонев! Айде от Светомир Цонев, към Гайдар!
видите откъде излезнах. Така наречената съблекалния. Ето го ресторанчето. Много яко, много готино. Много. И там има вече неща, дето светят. Островчето. И те така. Там ми беше на мен ангажимента. След малко тръгвам обратно за София, защото утре сме рано на работа. Тръгвам си от тук. Много добре мина. Много се радваха хората. И така ще видим дали ще има някакви вечерни записи на вечерното ми каране. Беше странно. По принцип бих слезнал да видя какво става, обаче в момента малко ми се спива в повече, така че директно се прибира. Значи днеска долових някакви много такива странни моменти, дето предишни пъти не съм долавял. Ами, това беше за днес. Дано да има още, дано да имам енергия, защото пътят е доста изморителен, наистина. При такива положения по 2 часа в едната посока направо много е зле, много е тегаво, но няма как. Ще гледам да ги правя, понеже аз като гледам такива видеа са ми интересни, така че общо взето това е за този път. Чао от мен и очаквайте ново включване. Ай!